Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на кабелна телевизия Странджа. За шеста поредна година община Елхово ще осигури топъл обяд за хора от най-уязвимите групи от населението по проект Обществена трапезария. Днес кметът на община Елхово Петър Киров постави началото на обществената трапезария за този сезон. Община Елхово продължава за шеста година дейностите по проект Обществена трапезария, който ще обхване периода от 1 октомври до 31 декември 2014 година. Целта е през тежкия зимен период да се осигури помощ и подкрепа на най-уязвимите групи от населението на града. Съгласно указанията, издадени от Министерството на труда и социалната политика за обхвата, реда и условията за финансиране и реализиране на проектни предложения за разкриване на обществени трапезари от фонд Социална закрила, целевата група включва лица и семейства на месечно подпомагане по реда и условията на член 9 от правилника за прилагане на закона за социално подпомагане, лица с доказана липса на доходи и близки, които да се грижат за тях, самотно живеещи лица и семейства, получаващи минимални пенсии, както и скитащи и бездомни деца и лица. Откриването на обществената трапезария в Елхово само по себе си доказва социалната ангажираност на общината и на държавата, защото това се случва благодарение на финансирането от Министерството на труда и социалната политика, каза кметът на община Елхово Петър Киров. Тази година за пореден път 35 бенефициенти, сред които и 14 деца, ще получават топъл обяд в обществената трапезария на територията на град Елхово. По този начин общинското ръководство прави всичко възможно да помага на социално уязвимите групи. Община Елхово ще продължи да бъде социално ангажирана, да работи за определени групи от нашето общество, които имат нужда от подкрепа. Господин Киров пожела на всички много здраве. Срокът на обществената трапезария към момента е до 31 декември 2014 година, но практиката показва, че в последствие договорите се удължават до края на месец април. Господин Киров изрази надежда това да се случи и през тази година. Той благодари и на служителите от социалните дейности в община Елхово, които работят съвестно и отговорно. Менюто в първия ден от обществената трапезария бе боб чорба и шницел от кайма с гарнитура лютеница. Днес в основно училище Свети Свети Кирил Методий в град Елхово бяха отворени офертите по откритата процедура за възлагане на обществена поръчка с предмет доставка на готова храна по предварителна заявка за учениците от основно училище Свети Свети Кирил и Методий. На основание заповед на директора на основно училище Свети Свети Кирил Методий град Елхово, Закона за обществените поръчки, вътрешните правила за планиране, провеждане и възлагане на обществените поръчки и за контрол на обществените поръчки в основно училище Свети Свети Кирил Методий и във връзка с провеждане на открита процедура за възлагане на обществена поръчка с предмет доставка на готова храна по предварителна заявка за учениците от основно училище Свети Свети Кирил и Методий в град Елхово бе назначена комисия, която да разгледа и оцени постъпилите оферти. Председател на комисията е Иван Бараков, главен счетоводител, и членове Даниела Трендафилова, правоспособен юрист, Таня Сара Костова, завеждащ административна служба, Пенка Костова, старши възпитател, и Марияна Тонева, старши възпитател. Обособените позиции по обществената поръчка са две – доставка на обедна храна за ученици от 1 до 8 клас, участници в проект Подобряване качеството на образованието в средищните училища чрез въвеждане на целодневна организация на учебния процес, и позиция номер 2 – доставка на закуска за децата от подготвителната група и учениците от 1 до 4 клас. Комисията отвори постъпилите оферти от три фирми по реда на тяхното подаване – едноличен търговец Имансон Мара Делчева, град Елхово, едноличен търговец Марина Георгиева, град Елхово, и Странджата БГ ЕОД, град Ямбол. Членовете на комисията провериха наличието на всички необходими документи. Предстои отварянето на ценовите оферти. Резултатът от работата на комисията трябва да бъде ясен до 20 октомври 2014 година.
Днес Общински детски комплекс Елхово откри новата учебна 2014-2015 година за децата, които ще посещават школите и групите в извънучилищното звено. В Общински детски комплекс Елхово продължава записването на деца и ученици, които желаят да участват в школите и групите към детския комплекс през тази учебна година. За целта е необходимо родителите да попълнят декларация за желаната извънкласна форма. Тази учебна година Общински детски комплекс и Сдружение училищно настоятелство предлагат богато разнообразие от интересни школи. Към Общински детски комплекс за всички възрастови групи се сформират мажоретен състав, народно пеене, тенис на маса, тенис на корт, лека атлетика, група по приложно изкуство и детска театрална трупа Муцунка. Към Сдружение училищно настоятелство ще бъдат сформирани детско-юношески танцов състав Яница, детска балетна школа, както и школи по пиано, английски език, математика за пети клас и школи по математика, български език и литература за кандидатстване след седми клас. На официалното откриване на учебната година за децата, които ще посещават школите и групите в извънучилищното звено, присъстваха Ивана Кърева, директор на Общински детски комплекс, членове на настоятелството, ръководители на групи и школи, деца и родители. По стара българска традиция децата бяха посрещнати с питка и мед. Госпожа Кърева изрази задоволство от факта, че децата избират формите на Общински детски комплекс, където се забавляват, прекарват приятни мигове и печелят награди. За децата от детски комплекс се организират различни мероприятия, лагери, приключения, спортни състезания, концерти и фестивали. Благодарение на таланта на децата и усилието на ръководителите се печелят и редица общински и национални награди. Госпожа Христова пожела много аплодисменти на децата на местните и национални сцени. Повече информация за школите и групите, както и дните и часовете за провеждане, желаещите могат да получат в Общински детски комплекс Елхово. Броени дни преди изборите за народни представители на 5 октомври в община Елхово се проведе обучение на хората, които ще са ангажирани в изборния ден в секционните избирателни комисии. С решение на районната избирателна комисия в Ямбол бе прият график и утвърдена програма за обучението на секционни избирателни комисии при провеждането на изборите за народни представители на 5 октомври. В община Елхово обучението се проведе днес от 10 часа в салона на читалище развитие в град Елхово. Обучението се организира от районна избирателна комисия Ямбол, а ръководствата на политическите партии и коалиции осигуриха присъствието на своите представители. В обучението участваха членове на секционните комисии, независимо дали изпълняват ръководни функции или не. Обучението се проведе от представителите на районна избирателна комисия Ямбол, Дженко Дженков и Драгомир Димитров. Обучението се проведе в различни тематични модули, свързани с организацията на работата на секционните избирателни комисии, работата на комисиите с избирателни списъци и изборни книжа, получаване на изборни книжа, начин на работа по време на изборния ден, гласуване на избиратели в секционните избирателни комисии, преброяване на гласовете, вписване на данни в изборните протоколи и опаковане на изборните книжа. Присъстващите на обучението днес получиха методическите указания, свързани с изборния ден. Оповестен бе и графикът за извозване на бюлетините. Изборният ден започва в 6 часа и приключва в 19 часа. Ако в 19 часа пред изборното помещение има негласували избиратели, председателят и секретарят на комисията установяват техния брой и самоличност. Негласувалите предават личните си карти за самоличност на секционната избирателна комисия. Само тези избиратели се допускат да гласуват, но не по-късно от 20 часа. Дирекция Бюро по труда Елхово уведомява всички регистрирани безработни лица, членове на секционни избирателни комисии, че съгласно член 97 алинея 4 от Изборния кодекс,
членове на секционната избирателна комисия за времето, необходимо за работата им в съответната комисия, се осигуряват като лица, упражняващи трудова дейност на изборна длъжност и съгласно Кодекса за социалното осигуряване, това са лица, които извършват трудова дейност, за която са внесени или дължими осигурителни вноски. Съгласно изискването на член 18 алинея 5 от Закона за насърчаване на заетостта, регистрираните в дирекция Бюро по труда безработни лица в срок от 7 работни дни от включването им в заетост в секционните избирателни комисии е необходимо да уведомят дирекция Бюро по труда за възникналата промяна в декларираните обстоятелства. Дамите от пенсионерски клуб Надежда в град Елхово отбелязаха Международния ден на възрастните хора. 1 октомври е обявен за Международен ден на възрастните хора с решение на Общото събрание на ООН от 14 декември 1990 година. Пенсионерски клуб Надежда в град Елхово отбеляза по подобаващ начин своя празник. Членуващи в клуба дами се събраха в бистро Краси, където се веселиха заедно. Официални гости на празника бяха кметът на община Елхово Петър Киров, ръководителят на служба социални дейности Мария Яна Милева и председателят на клуба на инвалида госпожа Николова. Госпожа Милева отправи почета и уважението си към възрастните хора, които всеотдайно са се трудили и сега в златната им есен им пожела крепко здраве на тях и на техните семейства, щастие и много поводи за усмивки. Днес е ден не само на възрастните хора. 1 октомври се празнува и като ден на музиката, на архитектите, на вегетарианците и на усмивката. Затова госпожа Милева пожела много слънчево настроение. Госпожа Николова пожела на всички много здраве, дълголетие, сили и кураж за преодоляване на препятствията, които поднася третата възраст. С протоколно решение на ръководството е взето решение за награждаване на членове на клуба за активно участие в мероприятията, както и за тяхната артистична изява. С грамота и парична награда бяха наградени Йовка Пантаджиева, Златка Статкова и Николинка Яламова. Председателят на женски клуб на пенсионера Надежда Гергана Турлозова поздрави всички по случай Деня на възрастните хора, като пожела на всички здраве с здравината на скалите, дълголетие с годините на орлите и на банките парите, лично и семейно щастие, любов все така да бъдат сплотени, за да могат да преодоляват заедно всякакви препятствия и много весело настроение. В момента в клуба членуват 90 жени, като с всяка изминала година броят им се увеличава. За тях се организират различни мероприятия, чествания и екскурзии. По случай празникът на възрастните хора, дамите от женски клуб на пенсионера бяха приятно изненадани с подаръци от общинското ръководство. Кметът на община Елхово Петър Киров осигури финансови средства за празничното мероприятие в днешния ден и за закупуването на нещо, което е необходимо в клуб Надежда. Възрастни хора от клуба на инвалида също се събраха днес, за да отпразнуват своя празник. На 1 октомври всички ние отдаваме почета си към хората от третата възраст и техния принос към обществото. Възрастни хора от клуба на инвалида също се събраха днес, за да отпразнуват своя празник. Председателят на клуба госпожа Николова поздрави всички възрастни хора, като пожела да са здраве и много кураж за преодоляване на трудностите. Членуващите лица в клуба на инвалида в град Елхово са около 220, като сред тях има и деца.
среда. За тях се организират различни мероприятия, екскурзии, взаимни гостувания с представители на клубове от други градове, чествания на различни годишнини и празници. До края на годината предстои провеждането на беседа по случай Деня на народните будители 1 ноември от представители на Етнографско-археологически музей Елхово. Ръководството на клуба има идея и за организиране на срещи с представители на Български червен кръст. По повод Международния ден на възрастните хора 1 октомври, кметът на община Елхово господин Петър Киров отправи пожелание към домуващите от дом за стари хора село Чернозем, както и към всички възрастни хора от община Елхово. Прекланям се пред възрастта ви и пред това, което сте постигнали през живота си. Ние като община сме длъжни да създаваме условия възрастните хора да общуват и да се чувстват пълноценни в нашето общество. Ние като социално отговорни хора ще продължим да им помагаме в рамките на компетенциите си, каза господин Киров, като пожела повече хубави мигове, да са здрави и много радости в семействата им. В края на емисията ни чуйте и прогнозата на синоптиците за времето утре. През нощта и в четвъртък ще се появи слаб североизточен вятър, облачността ще се увеличи и на места в източните и северни райони е възможно да превали слаб дъжд. Максималните дневни температури ще бъдат около 21 градуса. Това емисията ни завършва, уважаеми зрители. Разделяме се с пожелания за приятна и спокойна вечер.